И другото интересно, тогава имаше един младежки дом в Плевен. Те го съборих сега, изгледите му си изгледи. Младежки дом на един бир, където от соца бяха останали стаи, тук там е някоя стара Вермона, разбираш, и там всичките банди от Плевен си имаха стая и си репетираха. Беше много къси кинти там. Примерно Сайдер имаше една рок банда, Сайдерите бяха в кулата. Доста интересно. И там беше среща. Там също ни даваха да правим концерти. Имаше една зала, която много рядко я даваха пожарникарите, защото пожарникарите казаха, че много стане беля. Нали? Но в фойето имаше едно фойе, където правихме концерти и едно барче на долния етаж. Реално така се тръгва цялото нещо, но да уточня, в началото на 90-те е имало още някакви банди, които аз не съм бил част в това нещо, защото съм бил по-малък. Аз някъде 95-6 се включи към цялото нещо. В смисъл, примерно Строгозянци бяха страшни метали, Дружба бяха метали, 9-ти квартал бяха Изроди. И реално така започна. Не знам как, но имаше много метал, много хардкор нямаше тогава, докато, нали, аз не знам, имаше метал, нали. И реално покрай това магазин, че почнаха да идват такива банди, като аз помня, примерно, като излезе Bloody Kiss на тая по-негатив, никой не бяхме чули такова нещо, нали, гледахме диска, всичките тия банди, Biohazard, Urban Discipline, бяха такива, какво е това, пич,